Clash Royale. Това е магазина. Нищо им продават. Продават война, бе. Точно. Нямам чил. Това ми е дека. Ще се само от една камон карта. Common ли, каквото беше там. Спиер гоблините какво са? Легендарка. Да. И от две common. Окей, добре. От една Ми рия карта. донейтват. Здрасти, преси. Zero BG. Колко са? Само аз съм онлайн. Пускам сълза за себе си. Да изиграем в танка арена втора днеска. Всеки знае, че е в началото. Абе, къде го пускат, да, бе? Защо рип? Антка там. Перфектно. Слушай го идеално. Къде трябва? Бейби Драгон. Бейби. Следващото балдежник. Прекрасно име. Много ми харесва. Балдежник. Който им си майките. Witch. No, не. Witch остави го. Не, Witch остави го. Witch остави го. Братовчик му. Абе, Witch остави го, ти каза, бе. Виж, принц се прави. Тока. Гледай се, само вземам тази хала. Само вземам тази хубавицата. Яката тази хубавица. Какво? Тази хубавицата му вземаме. Clash Royale. Мисля, че това е номер 2. Искам този епизод да на трета арена. 10 минути по-късно. Телефон на Венцов не може да я намери кос. Но бъгна ми на принца. Там е бъгнато копче. Не мога да цъкна там. Работата. Никога не слагайте. Но, не, джански. О, фак, аз съм риб. След че аз съм риб, той има джант скелетън. Не знаеш какво прави джант скелетън? Но. Гадно, брат. О, фак. Няма ли левен клип за един джант скелетън? О, фак. Добре, да го пресирам. Кога стана 1 минута, бе? Гледай се. Когато става 60 секунди, усилите всичко на едно място. Бум, не! Бива то с края да пусне гоблините. Дай, езей! Сири всичко, каквото и да става.
Взирай. Дай му. Моя беби трябва да поеме демидж. Ай, моя беби трябва да поеме демидж. Чакаш посмина валки. Ну! Дай му, дай му, дай му, дай му. Ну, това бейби драгона. Дай. Но, пълса. Дай му. Fuck you. Fuck you. Аре, още не. Тънховиците ми останат 258. Ако имаш широки, ще аз съм рип. Правим го 800. Гледай сега. 2 пики и правим... О, бъгнем и точно там, където исках. Бъгнем и тежката тънховица. Благодаря. Вкусно. Не, гоблин барил. Ей, гоблин барил е. Танка е тежка тънховица. Чуть не зацъкам там. За колата. Кой за колата? Бензиколата. Кой за колата? Бензиколата. Биго, извей. Спир. Грешно ли, че не използвам Giant? И да я чакам. What I say. Абе, хвърляй гоблин бар или колкото си искаш. Не, че те буквално ме бед никакъв демидж. Гоблин бар е музикот. Да бе, пускай бейби трябва. Кажи слот 0, 10, 5, окей. После забрах, ако трябва да. Никой не ме гледа, знам, аз правя тези клипове за... Да справя кефа. Геното. Пити найт, окей. Ну, плиз. Това е на 660. Но принцип ще го пи с 2 удара. Но. Easy peasy, easy peasy, mama, easy peasy, dun. Хорошая битка. Ох, фак больно. Ежи. Штонковица. Спиаргите стрелят по въздух. Заради това спиарите стай добрата карта. След легендаритата. Искам да посъбера малко лекция. Биза Барк БГ. Типа... Штанковица. Бум! О, ес. Дай питаха ловицата. Че, се взем. Не. Ей сега. Да сме го говорил.
Дай, no! Тум. Един умер. И ти ли е, човек? И ти ли е? Само аз нямам джад скелетън в тази игра. Не бе, Уич, къде тръгна бе? О, вземи кулата. Аз съм голям ретард. Аз ще му правя ритна хал. Не, той ще направи мен. Fuck you! Easy, Риптаха. Той уби. Yes, уви. Хора, мисля, това бе този клип. Не, ти кажеш сега ще ретаря. Не съм казах, ама не съм обещал. Чао, хора.